в Македония, но след включването му в гръцката държава през 1912 година е западнал изключително бързо. Местното население е било едно от най-проспериращите в Македония, но тъй като е било с български характер, гърците са го принудили или да се изсели, или да се признае за гръцко. Във Воден са запазени много надписи, които подчертават българския характер на града през средните векове и османското робство. На няколко надгробни надписи, като надгробният надпис на владиката Иеротей, е отбелязано, че той е владика на Воден. Въпреки че днешното гръцко име на Воден, Едеса, отрича всякакво българско присъствие по тези места, някогашните гърци, които са живеели са били малцинство, очевидно са били наясно с реалностите през 19 и началото на 20 век. Тук е намерен един от най-известните надписи на цар Самуил, Воденският надпис, който за съжаление днес е на неизвестно място, тъй като е конфискуван от дома на един от лидерите на българите във Воден, господин Николай Стоянов. През есента на 1943 г. във Воден се създава военното подразделение Български доброволци. То за кратко време успява да постигне изключително големи успехи. Създава 3 въоръжени батальона, а общата му численост наброява 17 000 души. Командването е поверено на българския подофицер подпоручик Андон Калчев, който успява да превърне милиционерите и местните доброволци в стегната военна част, която да се противопостави на гръцките партизански отряди. За съжаление, след лятото на 1944 г. Андон Калчев, изоставен от българските власти, след няколко годишно криение в Егейска Македония, е заловен и изпратен на гръцките власти и след монтиран съдебен процес е екзекутиран. Из цяла Македония, из цяла Егейска Македония са разпръснати по различни места надписи Македония Ине или Ники, което означава Македония е гръцка. Освен тях се срещат и още по-крайни надписи, като смърт на българите, смърт на славяните, вън българите и славяните от Македония. Тези надписи показват красноречиво отношението на част от гръцкото общество към българското малцинство в Егейска Македония, което продължава да бъде непризнато. Във всяко едно населено място има паметници на гръцки андарти, които са водили изключително ожесточена борба срещу българщината в Егейска Македония в началото на 20 век. Като се пропуска историческата истина, че гърци в Егейска Македония в началото на 20 век почти не е имало, а основна част от населението е било българско. Едно от най-известните андартски кланета в Егейска Македония е извършено през 1905 г. в село Зелениче, където на сватбата на местния български първенец Трифон Готев се събира почти цялото население на селото. Сватбата е обкръжена, андартите нахлуват на тържеството, хвърляйки ръчни гранати и стреляйки. В кървавата сватба намират своята смърт булката младоженеца и почти всички членове на двете фамилии, както и много хора в селото. Показателни
са паметниците на капитаните Аграс и Мингас, гръцки андарти, които през 1906 г. след поредица от опустошителни рейдове срещу българските села в Воденския край са отградени от 3 чети на ВМРО и след ожесточен бой са разбити, пленени, съдени и обесени като наказание за техните безчинства срещу българското население. Днес мястото на тяхното обесване е превърнато в парк с паметници и с малък параклис. На всеки един от тези паметници пише, че това са хора загинали в борба срещу комитеджиите за свободата на гърците в Егейска Македония. Островското езеро се намира в централния дял на Западна Егейска Македония, едно от най-хубавите македонски езера, което е получило своето име от един малък полуостров, който при пълноводие на езерото се превръща в остров в северната част на езерото, близо до едноименното село Острово. Днес то се нарича Арниса и има смесено българо-гръцко население. На островчето Свети Ахил, намиращо се в малкото Преспанско езеро, се намира една от най-впечатляващите базилики, намиращи се на Балканския полуостров. Църквата Свети Ахил, която днес е полуразрушена, по своя план наподобява голямата базилика в Лиска и базиликата Света София в Охрид. Тези църкви са строени в края на 9 и началото на 10 век, непосредствено след християнизацията на България, извършена по времето на княз Борис I. Църквата Свети Ахил носи името си от Свети Ахил, чието мощи са приотени от нея, след като цар Самуил завзема главния град на Тесалия, Лариса, и ги пренасят тук, за да служат като защитник на местното население. В края на 9 и началото на 10 век в района на Преспа се намират няколко града, които изпълняват столични функции. На първо място Охрид, но също така и Преспа, както и поселението, намиращо се в малкото Преспанско езеро на остров Свети Ахил. Намерен е гробът на Самуил и може би на неговия син Гаврил Радомир. Днес останките на българския цар се намират в Атинския археологически институт, а за мястото на неговото погребение напомня един скромен надпис на английски и гръцки, в който се казва, че тази църква е издигната от българския цар Самуил и че тук се е намирал неговият гроб. Град Костур е център на най-югозападната българска етническа област, Косторският край. Красивият град, който се намира на малък полуостров в Косторското езеро, е свързал името си с българските национално-освободителни борби в края на 19 началото на 20 век и е синоним на борбеност, на български дух и на отстояване на българската култура. Косторският край дава едни от най-пламенните български патриоти и борци за българска просвета и свобода и до днес пази българския характер на местното население. Косторският пейзаж
Има поразяваща прилика с пейзажа на старата българска столица Търново. Външният вид на църквите